От името на академичното ръководство приветствено слово ще ни поднесе заместник ректор, доцент доктор Зоя Младенова, председател на Организационния комитет по честванията на 90 годишнината на Икономическия университет в Варна. Уважаеми колеги, драги гости, позволете ми да изпълня едно приятно задължение. От името на академичното ръководство на Икономическия университет Варна да отправя поздравления към всички настоящи и бивши преподаватели, студенти и служители във връзка с прекрасния повод, който ни събрал днес. Честване на 90-та годишнина от основаването на Икономическия университет Варна. През далечната 1920 година, на фона на културния и стопански подем на страната ни от края на 19 и началото на 20 век, град Варна се полага основата на висшето икономическо образование в България. На своята 25-та сесия Варненската търговска индустриална камара взема решение за учредяването на висше търговско училище. Появява се вторият университет в България, след Софийския университет Св. Климент Охридски и първото българско висше търговско училище. Създаването на университета е резултат от усилията на дейците на Варненската търговска индустриална камара, обединила най-напредничевата част от предприемачеството на Североизточна България. Нейните прогресивно мислещи дейци не само посрещат с ентусиазъм идеята за откриването на висше търговско училище в Варна, но оказват и всестранна финансова, организационна и морална подкрепа при откриването на училището. С реализирането на идеята за висшето търговско училище са свързани също усилията, енергията и всеотдайността на една изключителна личност – Цани Календжиев, бележит деец на търговското образование в България. Той е не само инициаторът на идеята за създаването на висше търговско училище в България, във Варна, но едновременно с това, със своята енергия, упоритост, талановитост, организаторски талант, допринася в най-голяма степен до довеждането на тази идея до успешен край, както и за практическото осъществяване на първите стъпки на висшето търговско училище в качеството си на първи ректор на Икономическия университет Варна. Но оценими са неговите заслуги и приноси към българското висше икономическо образование, които Икономически университет Варна всяка година, деня на своя празник, отбелязва с преклонение. Вече 90 години Икономически университет Варна развива и обогатява поставеното през 1920 година начало. Университетът преминава заедно с страната ни през превратностите на времето, оставяйки верен на университетската кауза. Вече 90 години той се стреми да търси, открива и утвърждава собствената си идентичност, да възприема и развива най-високите стандарти на висше образование и академична наука, да отговаря на повелите на времето, да съхранява натрупването и да го предава на следващите поколения, следвайки девиза си с академични традиции в бъдещето. Вече двете десетилетия Икономически университет Варна неуморно посреща студенти от близо и далеч, обучава ги, възпитава ги, подготвя ги за живота и ги изпраща като високо квалифицирани специалисти в различните области на социалния и стопанския живот. Твори наука и преподава наука. Изпълнява важна културна и духовна роля в обществото. Нашият университет има основание да се гордее не само със своята почти вековна история, но и със своето настояще. Днес Икономически университет Варна е силна и жизнеспособна академична институция, модел на съвременно висше икономическо образование. В него се обучават над 12 500 студенти в трите степени на висшето образование, които получават солидна теоретично-практическа подготовка, а дипломите им са международно признати. В учебните зали своите знания и опит споделят 350 високо квалифицирани преподаватели, които формират икономическия начин на мислене. Икономически университет Варна се отличава със следните черти. Той има прекрасна и непрекъснато развиваща се материална база, високи образователни стандарти, специалности, първите с лицето на потребностите на практиката, учебни планове и програми, хармонизирани с най-добрите европейски стандарти, политика, насочена към интегриране на университета в европейското образователно и изследователско пространство. Както настоящите, така и миналите успехи на университета не биха били възможни без
безсълданните усилия на хората, отдали целия си живот на изграждането на университета. Затова днес ние отправяме своята благодарност към десетките поколения, ерудирани и специализирани преподаватели, предаващи и отдаващи своят ум, знания и интелект на високо благородната си дейност. На служителите на университета, бивши и настоящи, високо квалифицирани, мотивирани и отдадени на своята работа. Университетът ни не би бил това без своите студенти, без своите студенти, мислещи и умни, понякога недоволни и критично настроени, но винаги търсещи отговорите на много въпроси. За високият авторитет на университета огромни приносът е на неговите възпитаници, десетките поколения бивши студенти, които със своята успешна професионална реализация в най-различни области на живота, в икономиката, в науката, в висшето образование и в страната и в чужбина, най-красноречиво и неоспоримо демонстрират високото качество на образователния процес в Икономическия университет Варна и на неговия образователен продукт. Бих искала да честитя празника на всички събрани в тази зала и са причастни към 90-та годишнина от основаването на Икономическия университет Варна и да пожелая да останем верни на ценностите и добродетелите, които университетът е внедрявал в нас и продължава да генерира, и преди всичко на непрекъснатия стремеж към знание. Да бъдем съпричастни към съдбата и развитието на университета. Икономически университет Варна да бъде име и кауза, които да продължат да ни обединяват, за да можем след 10 години и с още по-големи успехи да отбележим заедно 100-та годишнина на най-старото висше търговско училище в България, Икономически университет Варна. Честит празник! За днешния празник на университета ни сме получили поздравителни адреси от чуждестранните студенти по програма Еразъм. По случай 50 годишнината от създаването на Икономическия университет Варна, Студентски съвет съвместно с катедра физическо възпитание и спорт организира спортни игри. Искаме да наградим победителя, декан на Стопанския факултет, доцент доктор Стоян Стоянов. Честити празници, уважаеми колеги! Да благодаря на студентите, които са взели тази позиция. Това е един признак, че те се стараят винаги да бъдат първи и безспорно вече ги ползват своя живот. Това ме зарадва. Желая ви успехи. Благодаря. На 90-годишния юбилей на Икономически университет Варна отбелязват и своите кръгли годишнини следните катедри и специалности. Катедра физическо възпитание и спорт 60 години. Катедра математика 40 години. Катедра международни икономически отношения 20 години. Катедра аграрна икономика 20 години. Департамент езиково обучение 10 години. Библиотека 90 години. Скъпи гости, уважаеми преподаватели и колеги! Живота ни има много празници, но най-големият за нас е този, на който се веселим всички заедно. Искаме да ви подарим един истински коктейл от студентски самодейни изяви, подплатили с красотата на нашите усмивки, от обичта и благодарността на нашите сърца. Тържествен празничен концерт, посветен на 90-годишния юбилей на Икономическия университет Варна. Най-напред искаме да ви представим символично идеята, че под синьото небе на града 90-поредния си Икономически университет Варна отваря гостоприемни врати за многобройните си нови възпитаници. Те пристигат като птичията с неукрепнали криле от